Здравейте хора и ще снимаме. Убил го. Ще снимаме на Counter-Strike Global Offense. Който сме убил даре. Тъпо. Мале. Айде, наши да победят и газ. Не. Мале. Тъжа си отзая къде ги стрелява. И той то сме убил и мене. Не знам. Ето ми то спът от кабела. И гръмна. Yes. Браво, бе. Браво на вас. И сега вече с оръжия. Стреля. О, бомбата е в мене. Yes. Сега ще взема АК-4. Да, най-тъпата граната на сета. Шафа. Защо няма никой в мене, бе? Бах. Аз да ходя нататък. То ме чакаш направо. Аз ме само ме чакаш, честно. Гледай. Виж го. Не е хакама, но тъпо ме чакалеш там. Си загинах. Аре бе, жабка. Аре бе, по-бързо. Браво е. Браво е. Там бля. Fuck this shit. Аре бе. Мале. Тъпо. Тя имам за граната. Ще взема само един молот. И там кормата всички. Как му пътнах черепа. Там седна няма... Това смря. Аз да се сърдя и ти. Сега... Чуд. Кончина там. Там е като вода. Не. Браво на мен. Ага. Смог да се скрия. Аз съм чет. Яка. Есть наша победи. Ставим так на мид. Там горе. Браво. Наша го видео. Сега видим какво ще е. Тук няма никой майда. Той сега точно сега ще умре. Гледай. Аре бе. Сега стои при бомбата, тапакам. При бомбата. Браво. Браво. Сега ще вземем пак пекоц. Такоц. Нека се покаже оня там. Приех един. Оцеля го. Къде е този?
Опа, грешка. Не трябваше се остава. Даже и кръв не съм му свалил, И кръв не съм му свалил даже. Бах ти, тъпото е. Аре, залагай тъпата бомба е. Няма никой. Антай. C4. Давай, да гръмни. Аха. Тя докато гръмни. Аре. Не, лонг. Браво. Отзади, лонг. Не, те са нашите. И сега отдеш дойдат от наша база. От City South. Не. От лонг. От шорт, да. Не са... Браво е. Виж. Аз съм иначе убил половината. Съм убил кръвта. Ама, какво правим? Браво, бягайте всички, браво. Бомба на А. Уже можем бежать. Не, какво правим? Те. Че то се биха. Нищо, нали ни печелим рунда? Те с ця. Тук сега да вземем парля или такова стая, това ще вземем такова стая. Пак там с отстъпил пистолет. Ще взема от на полицайите пистолета. Заглушител. Айде, умири да ти взема петове. Умале. Тук няма да стоя нас. Оня дед при малко ме беше много яка емка. Аз бих тук един. Не, къде беше оня всяката емка, бе. Как му цепна. Добре, брат, гледа. То се хакна. То се хакна и стане бот. Не знам. Гледай сега, мале, гръб едно тъпото бият. Този пак не знае къде е. Аре, бе, мой. Давай, бе. Аре. Мале. Това са много въпрос. Как го прехибаха. Мале. Бек. Трябва сега, те сега отбежда дойдат. Ето ви. Вие сега гърми и чао. И пак точка за нас. И може да спечеля нещо скин. Не знам. Който ще е? Семи тая. Браво. Сега. Се взема. Ето спътка лъчка. Тек да е различно. Гледай сега никой не идва. Само един дойде с мене. Сега пак ще ме убият. Слабци. Да, ама не съм. Ето може да дойде един. Смокнаха. Бих афъка. Браво на ми. Там има някакъв. Има някакъв в нашата база. Точно връзката е пътно. Има някакъв в нашата база. Ще го бия. Ще го бия. Браво на мене. Нали са заложили те за майна? Представя там как ще ги пресрещам. Или от мидъл. От слонг. Ето бърках аз. Така е. Къде са те за бомбата тук? След малко ще гръмне, аз изчезвам. Ахой! Бягам.